По-голямата част от диетите се провалят в дългосрочен план. Участниците в десетки научни проучвания, които са подлагани на диета, за да свалят някакви килограми, след време, за жалост, по-голямата част от тях си връщат или всичките, или повечето килограми, които са изгубили по време на диета. Това наричаме и йо-йо ефекта. Но защо се получава този йо-йо ефект? Нашето тяло е минало през милиони години еволюция, за да може ние да оцеляваме във всякакви ситуации, включително и това да не умираме от глад. Когато поставим тялото си на диета и на липса на храна, то намира всякакви механизми и начини да ни накара да бъдем по-икономични, за да можем да оцелем с по-малкото храна, с която разполагаме. Има няколко неща, които се случват по време на диета, които днес ще разгледаме и които са причината за, в крайна сметка, появата на този йо-йо ефект и връщането на повечето килограми, които сме изгубили по време на диетата. Първото нещо са хормоните. Нивата на различните хормони в нашия организъм. Едни се покачват, други спадат и така нататък. Но не сте ли забелязали, че по време на диета всичко ви се струва супер вкусно, много добре изглежда, мане колко хубаво мирише, всичко ви се яде. Изведнъж започват да ви се ядат дори храни, които не са ви най-любимите храни на света. Това е нормално. Има 3 хормона, които доста влияят на това дали се чувстваме гладни, сити, стресирани или не. Лептин. Това е хормонът, който се грижи за това дали се чувстваме сити или не се чувстваме сити. Този хормон дава сигнал на мозъка, че вече е време да спрем да ядем, защото сме се заситили с храната, която сме приели. За жалост, този хормон спада по време на диета, което означава, че ние се чувстваме по-малко сити, след като сме се нахранили по време на диета. Продължаваме да изпитваме този глад, никога не стигаме до точката, в която си казваме: о, добре, наядох се. Няма такова нещо. Втория хормон, който също много се променя, е грелин. Този хормон е отговорен за нивата на глад. Дали ние се чувстваме гладни или не, колко апетит имаме през деня и така нататък. По време на диета той се увеличава, т.е. ние изпитваме по-голям апетит. Всичко ни се струва много вкусно, искаме да си хапваме повече, постоянно сме гладни, дори след като сме се нахранили. Това е нещо нормално, защото нивата на тези хормони се променят много по време на диета. И третия хормон, който също се влияе от диетите, е кортизолът. Кортизолът е хормонът, отговорен за нашите стресови нива. И когато този хормон се покачи, ние се чувстваме по-гладни. Търсим утешение в храната. Това се е случвало много пъти, дори ако се замислите, когато сте в стресов период, когато не се чувствате много добре, когато преминавате през някакъв труден момент, в повечето случаи хапвате повече и покачвате килограми. Това е нещо нормално. При мен се случваше, например, когато ходех на университет и имахме изпити, когато бях по-стресирана, хапвах повече, дори несъзнателно. Хапвах повече и винаги след изпити тежах няколко килограма повече от преди изпитите. Другото важно нещо, което се променя по време на диета, за което вече говорихме в предното ми видео, ще оставя линк в описанието, е метаболизмът ни. Нашия метаболизъм става много по-бавен и по-пестелив, защото разполагаме с по-малко енергия и по-малко храна. И другото важно нещо, което се случва, е, че в повечето случаи, ако диетата е прекалено рязка, прекалено силна, се започва да се губи мускулна маса. Това е най-големият проблем на диетите. Загубата на мускулна маса, защото, както вече съм споменала, в други случаи мускулната маса гори енергия и забързва нашия метаболизъм. Как тогава да се справим с тези неща и къде реално е проблема, защо не ни се получава? Много пъти ще чуете, нали, ама ти нямаш достатъчно воля, остави, ти не можеш да издържиш на тая диета, аз тук я направих, ама то беше много трудно, ти няма да успееш. Не е въпрос до воля, организма ни няма да се предаде толкова лесно и просто няма да се отърве така от някакви килограми и да си живеем щастливо. Както вече споменах, това са милиони години еволюция, за да стигнем до тази точка, в която опитваме се да измамим собствените си механизми за оцеляване. И това няма как да стане. И другото, което е, няма магическа диета. Ако имаше, щях да съм първата, която я изпробва и да ви кажа дали действа или не действа, но няма такава. Няма диета, която поради изключването на дадена храна или това в колко часа ще ядете храната или не яжте въглехидрати преди лягане и така нататък. Колкото и да се опитват да ви продадат тази идея, че бъркате някъде в конкретна храна, защото ядете хляб, затова напълнявате, или защото
ядете след 6 часа, затова напълнявате, колкото и да се опитват да ви излъжат, да ви измамят. Не е това причината, поради която напълняваме, причините са много и реално ние трябва да потърсим начин, чрез който да се справим с това напълняване и ако наистина искаме да изгубим килограмите, не е добра идея да се концентрираме в тези диети, защото няма да доведат до резултати в дългосрочен план. Добре, тогава реално къде е проблема на диетите? Ами според мен и точно това са двете причини, поради които не харесвам думата диета, думата режим и така нататък. Причините са две. Едната е, че диетите се опитват да ви ограничат във времето. Винаги става въпрос за бързи резултати. За 2 седмици не знам си колко килограми, за 1 месец не знам си колко килограми, отслабни бързо за лятото, изкарай плочки за 2 седмици. Това за мен е една от най-големите грешки на диетите. Научните проучвания доказват, че хората, които отслабват по-бавно, запазват повече количество мускулна маса, което означава, че след диетата е по-вероятно да задържат резултатите, а хората, които отслабват прекалено бързо, не могат да задържат резултатите, защото тялото им изпада в един огромен стрес и се опитва да си възвърне възможно най-бързо изгубените килограми, защото за него това не трябва да се случва. Организма ви не иска да губи килограми, не иска вие да умирате от глад. Така че това е първият проблем на диетите, че винаги се опитват да ни накарат да отслабнем бързо. И второто нещо, което също много мразя в диетите, е постоянното споменаване на не знам си колко килограми. 5 кг, 10 кг, 20 кг. Всеки човек е различен, не може да ти обещават конкретни килограми, след като те не знаят ти как изглеждаш. Ако ти си жена, която е 60 кг, иска да стане 55, ти няма как да отслабнеш 10 кг за 2 седмици, защото това е немислимо. Ти трябва да умреш от глад, за да отслабнеш тези килограми. Не може да ти обещават някакво количество килограми. И килограмите не са равни на мазнините. Отслабването на килограми не означава отслабване на мазнини. В повечето случаи да, ще има някакъв процент от тези килограми, които ще са мазнини, но колкото по-фрапиращи са килограмите в краткия период от време на диетата, толкова по-вероятно е тези килограми да не идват от мазнините, а по-скоро от мускулната ти маса и от водата, която губиш. Така че това са двете неща, които мразя в диетите. Другото нещо, което също не харесвам и точно за това не искам да използвам думата диета. За мен думата диета означава нещо, което има начална дата, има и крайна дата. От май до юли аз ще спазвам някакъв режим, ще ям по някакъв конкретен начин и от юли нататък почвам си, както съм си ял винаги. Очаквам резултатите да се задържат. Ама няма как да стане. Защото точно там е проблема, че хората не си изграждат навици за в бъдеще. Никой не се замисля как ще яде след 1 година, след 2 години и така нататък. Ако ти диетата, която се опитваш да спазваш сега, за да отслабнеш, не можеш да я спазваш повече време, отколкото продължава самата диета, значи тази диета не е за теб. Това е. Няма какво друго да кажа по темата. Кето ли ще е, месоядна диета ли ще е, фастинг, периодично гладуване ли ще е, няма значение. Ако не се вписва в твоя начин на живот, не ти харесва да я спазваш, няма да имаш дългосрочни резултати, защото реално на нищо няма да те научи тази диета, няма да знаеш, в края на диетата няма да знаеш как да се храниш, за да поддържаш резултати. Затова за мен най-важното нещо е да се изградят навици, основата на вашата диета да е здравословната храна и разбира се от време на време да си позволявате нездравословна храна. Аз, например, не се храня 100% здравословно през деня. Мисля, че няма нито един ден в годината, в който да не си хапна нещо нездравословно. Я бисквитка, я малко шоколад, я чипс. Това са неща, които на мен ми харесва да ги ям. Няма да спра да ги ям, няма да се огранича да си кажа днеска няма да ги ядеш. Мисля, че правилният подход е просто да си позволявате от време на време такива храни, но основата на пирамидата на вашата диета да бъде здравословната храна. Месо, ориз, риба, зеленчуци, плодове, да приемате вода през деня. И другото нещо, което е много важно, да се движите. Да се движите, да запазите мускулната маса възможно най-много и ако има как и имате желание да изградите нова мускулна маса, по този начин метаболизма ви ще е много по-висок, много по-бърз и ще имате нужда от повече храна, за да съществувате и ще можете да си позволявате много повече храна през деня. И в крайна сметка, ако извлечете нещо от това видео, бих искала да бъде първо да не се обвинявате. Това е най-важното нещо, не се обвинявайте, тук не става въпрос за воля, не става въпрос за това колко силно искате да отслабнете. Не позволявайте на другите да ви карат да си мислите, че е ваша вина, не е ваша вината. Съвсем нормално е тялото да се бори срещу това отслабване, така че просто не се обвинявайте. Второто нещо, което искам да запомните, имайте търпение, резултатите ще дойдат и това, че идват бавно, не означава, че
че нещо лошо правите или нещо грешно правите. Напротив, колкото по-бавно отслабвате, толкова по-добре. В крайна сметка ще запазите мускулната си маса, ще направите нещата правилно и ще имате резултати за много по-дълъг период от време, отколкото си мислите. Третото нещо, създайте си здравословни навици, които да спазвате възможно най-дълго време. Аз лично смятам, че диетата или начинът ми на хранене в момента е нещо, което мога да спазвам цял живот. Точно защото си позволявам да ям от всичко, но основата е здравословната храна и движението. Това не означава, че аз елиминирам никакви храни, не категоризирам храните на лоши, вредни, невредни, здравословни и така нататък. Да, знам кои храни влияят добре на организма, но не смятам, че е нужно да се храним 100% здравословно, за да отслабнем. И не смятам, че изобщо е здравословно да се храним 100% здравословно, защото и душата иска малко чипс, малко шоколад и така нататък. Благодаря ви, че гледахте и ще се видим в следващото видео.